Здравейте, хора, сега ще ви демонстрирам. Ще съм минутка да кажа едно време какво число се избира, ще ви го кажа. Хора, брат ми избра 20, сега нека да видим дали него ще го последва или няма. За любителите на стейка. Този аз да кажа, не съм го знаела никога, но просто брат ми го е пуснал. Сега ще ви демонстрирам. Така, ето. С затворени очи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Само да ви кажа, че е възможно да се мушне. И сега, чакайте. 11. Ако наши 12. 13. 14. 13. 16. 15. Ми ще го последва и ще му харесам 15. 5 от неговите видеа. Но той няма видеа, затова само ще го последва. И това беше демонстрацията. И ми пишете в някакви видеа и аз ще гледам. И да, ще кажем в TikTok, но нека да видим. Ще чакам отговор до прочетване. И чао!